Не ме ограбвайте. Преди големия пергел да ме срази с геометрията на смърта, не ме ограбвайте. Не ми отнемайте времето, нито нези думи, които, макар и осланени, аз топлях. Знам, че песента ми днес няма да стигне ни до ниските орбити и светът ще ми тежи. И какво от това? Оставете ме. Оставете ме онзи гъдел, главата в кипежа на празника и крилете на мостовете. Оставете ме бяла, гасена вар, пламнала, дребна, невзрачна босонога. Мога да вървя боса. И още знам и друго. Само това, що чезне е важно.